Преди да се премести в общежитието, мислех, че знам какво е лично пространство, но не знаех какво е страх, докато не разбрах, че някой може да влиза в него неканен, дори докато спиш. Аз съм Нела и всичко започна с дреболии. Една сутрин намерих на бюрото си гривна, която не беше моя. Ефтина, пластмасова, леко напукана. Съквартирантката ми каза, че не е нейна. Оставих я в чекмеджето и забравих за нея. После започнаха малките промени. Чашата ми беше на друго място. Книгата, която четях, разтворена на страница, до която все още не бях стигнала. Зарядното на телефона ми, преместено в друг контакт. Все дребни неща, които можех да си обясня, ако не се случваха всеки ден. Една вечер видях сянка в коридора. Мъжка фигура. Стоеше неподвижно до вратата на съседната стая. Когато погледнах втори път, беше изчезнала. Опитах се да се убедя, че си въобразявам. До следващата сутрин. Под вратата ми имаше сгънат лист. На него пишеше: "Не се притеснявай, знам кой пипа нещата ти." Първо го скъсах, но после го залепих с тиксо и го прибрах в чантата си. Нещо в почерка, равен, прецизен, като на човек с твърде много свободно време, ме накара да настръхна. Започнах да заключвам. Започнах да гледам все по-често през шпионката. Питах портиера дали е виждал външни хора. Той само свира мене. "Никой не влиза тук, без да има разрешение, момиче. Успокой се." След няколко дни намерих на леглото си стара тетрадка. Моята. От гимназията. На първата страница, с непознат почерк, беше подчертано изречение. Когато мислеше, че бягаш от мен, всъщност бягаше към мен. Замръзнах. Тетрадката беше в къщата на майка ми, на стотици километри от тук. Как беше попаднала в моята стая? От тогава не можех да спя. Започнах да чувам шумове през нощта. Стъпки, скърцане на отваряща се врата, тиха музика, някъде в коридора, която спираше веднага, щом станех. Следващото беше снимка. На мен, докато спя, пратена от непознат профил. Нямаше текст, само снимката. Изтрих я, но не можах да изтрия усещането, че вече не съм сама. Подадох жалба. Казаха ми да сменя ключалката, да не оставям прозорците отворени. Направих го, но той пак намираше начин. След седмица намерих бележка върху възглавницата си. Днес не беше сама. Кулминацията дойде на 17 октомври, след полунощ. Прибрах се от вечеря с приятелки. Вратата беше леко притворена. Опитах да светна лампите, но бушонът беше изгорял и тогава го почувствах. Онзи студ по кожата, който те предупреждава, че някой те наблюдава. Извадих телефона си. Пуснах фенера и го насочих към стаята. Първо видях стола, обърнат. После дрехите, разпилени по земята. И тогава обувки, мъжки, до леглото. Насочих светлина към ъгъла. Той стоеше там. Лицето му беше частично в сянка, но очите празни, студени, гледаха право в мен. В ръката си държеше бележника ми. "Не трябваше да сменеш ключалката," каза спокойно. "Аз бях тук преди теб." Не знам откъде намерих сили. Хвърлих телефона по него и се втурнах към вратата. Той успя да ме хване за ръката. Силно, болезнено. Опитах се да извикам, но гласът ми не излезе. Борих се с ногти, с лакти, с всички сили, които имах. Телефонът ми светеше на пода. Осветяваше лицето му на проблясъци. Той се усмихваше. Не като човек, който се забавлява, а като някой, който най-накрая е получил това, което иска. Събрах последни сили и успях да го ритна в слабините. Той изкрещя и отпусна хватката. Изхвърчах навън. Тичах боса по стълбите. Портиерът ме гледаше, все едно съм луда. Когато се върнахме горе, нямаше никого. Вратата беше заключена, сякаш нищо не се е случило. Полицията претърси всичко. Никакви следи от зло, никакви отпечатъци. Само бележка върху възглавницата. Няма нужда да заключваш. Аз винаги намирам начин да вляза. От тогава не спя добре. Смених общежитието, смених града, но всяка вечер, когато угася лампата, се заслушвам. И понякога чувам стъпки.
бавни, внимателни. И тогава включвам светлината. И чакам.